депутат от Българската социалистическа партия в 50-я парламент и секретар на парламентарната група е гост днес в нашето предаване. Добре дошли. Добре заварили. Добър вечер на вас, на вашите зрители. Отстоявате ли позицията си, че няма да подкрепите правителство с първия и втория мандат? Нашата позиция е ясна така, от самото начало на формирането на 50-то народно събрание. Малко да върна хронологията. Беше събран колективният ни орган, Националния съвет. Достатъчно сериозен, задълбочен дебат по тая тема. Няколко часа с много сериозни аргументи в тая посока. Няма да подкрепим категорично правителство с първия и с втория мандат. Още повече, че по отношение на подкрепата на правителство с мандата на ГЕРБ, ние имаме решение на нашия така върховен орган, Конгреса. Така че мисля, че няма две мнения по този въпрос и няма никакво място за различни тълкования. Странното е и нещо друго, че всички до сега поне говореха за третия мандат. Никой не споменаваше втория мандат. Как така всички заговориха за третия мандат само? Може би заради това, защото от самото начало ГЕРБ и ДПС така се движеха в комплект в целия този процес на разговори и до голяма степен останалите представени формации в Народното събрание приемат ГЕРБ и ДПС като едно цяло. Включително и заявките на двете партии по време на стартирането на предварителните разговори беше такъв, че те имат 115 гласа, т.е. колкото са броя на депутатите на тези две парламентарни групи. При игра с кворума могат да се получат някои неща? Ами, вижте, такъв опит беше направен в 48-то народно събрание. Този опит се оказа несполучлив. Не знам как ще е този път. Рулетката се завърта от понеделник. Господин Борисов е твърде непредвидим, твърде непоследователен в това, което говори и което прави. Интересно е да видим с кой министър-председател ще отиде, защото той трябва да отиде с него. Даже той го заяви по време на тази среща при президента. Така в политическите кулоари силно се говори за името на господин Росен Желязков, но аз подозирам, че... И то най-вече заради отказа му да отиде в Европарламент. Не знам дали е заради това или заради това, че господин Желязков беше председател на 49-то народно събрание, така един от популярните политици на ГЕРБ, но аз подозирам, че в момента вървят някакъв тип разговори, които остават скрити за широката общественост. Може би се договарят и позиции. Предстои да разберем дали е така и дали целият този процес ще завърши с гласуването на редовно правителство. Обаче един друг въпрос ме интересува. Възможно ли е в този парламент да има правителство без участието на ГЕРБ и Движението за права и свободи? Такава заявка беше направена. Аз не мога да преценя доколко сериозна е тази заявка и дали тя не е само декларативна, тъй като това изисква един различен тип политически отношения, един различен тип политически разговори. Към този момент ние не сме свидетели на такъв тип разговори и отношения, т.е. по стария метод ние опитваме да постигнем някакъв нов резултат, което към този момент е неуспешно, така че по-скоро съм песимист за този вариант, за който ме питате. Да, защото Бойко Борисов заговори за правителство на малцинството, ГЕРБ, СДС и кое още не мога да ви кажа. Вижте, дори за правителство на малцинството трябва да има мнозинство по време на гласуването в Народното събрание. Така че там ще стане ясно, ако въобще има избрано такъв тип правителство на малцинството, кой друг ще се прикрепи към ГЕРБ и към ДПС. Помните ли, че в първия ден от парламента при избора на председателя на Народното събрание имаше един спор колко трябва да бъдат гласовете и се оказа, че трябва да бъдат 121. Да, и на втория ден това число беше постигнато и беше избрана госпожа Назарян с помощта на ИТН. Сега има ли възможност да се случи нещо подобно?
Аз мога да говоря само за групата на БСП. Да. Няма такава опасност. Нашата група ще бъде монолитна, както и досега по отношение на такъв тип гласуване. Добре, вие казвате за БСП. Вие отворени ли сте за разговори, за обсъждане на политики и с кого? Всъщност най-интересното е, че нашата заявка от самото начало беше именно за такъв тип разговори и отношения, за политики и за действия, които са близки до нашата програма. Социална защита, справяне с демографската криза и с социалните неравенства. Но още от самото начало този процес беше миниран с заявките на останалите партии по отношение на това да се покрият първо властовите позиции. До тук не е ставало въпрос, не е отварена темата за това, за политики или за национални приоритети. И това до голяма степен така може би насочва вниманието към третия мандат, че може би едва когато се стигне до него и когато новите пресрочни избори чукат на вратата, може би тогава ще има промяна в самия метод и самия начин на разговори. Добре, днес ние говорихме много и за президента на републиката. Вървите ли вие като парламентарно представена партия към затопляне на отношенията с него, защото те бяха охладнели доста? Това беше анонсирано и беше обсъждано на последното заседание на Националния съвет. БСП трябва да спре и го правим да затворим така всички вътрешни и външни фронтове, тъй като така поемаме курс към и обединение на левите формации. Знаете, че БСП е единствената лява формация в Народното събрание, което е крайно недостатъчно. Ето така, един анонс от днес беше направена много сериозна, много голяма среща с представители на левицата, знакови лица присъстваха, бяха обсъдени. Как мина тази среща и какъв е вашият личен извод от нея? Така, изключително позитивно е преминала. Аз самия не присъствах на тази среща, тъй като тя се провери по време на парламентарното заседание. Изключително така ползотворна. Обсъждани са общи политики. Имаме много близки програми и такива важни, по такива важни теми, като войната в Украина, демографската криза, социалните ни политики. Да. Така че от тук нататък продължаваме с експертни срещи с тях, на които да обсъждаме и законодателни инициативи, които да бъдат изразени чрез групата на БСП в 50-то народно събрание. Господин Дечев, трябва да стане малко по-бързо, защото представете си, че изведнъж ни така спохорят нови избори. Аз си мисля, че в това отношение ние сме достатъчно експедитивни. Пак тези срещи трябва да бъдат и на необходимата висота, за да могат да се обсъждат най-вече и политики, а не само така места в листи, така че работим наистина много целеустремено в тази посока. Аз си мисля и нещо друго. Между впрочем, вие бяхте казали, не съм следил гласуванията. Подкрепихте ли Рая Назарян за председател на парламента? Не, разбира се, това беше наша категорична позиция. Защото бяхте заявили, да. Изразена в решение на Националния съвет. Ние сме последователни по отношение на спазването на решенията на колективните ни органи. Така, колкото и малко старомодно да звучи, БСП е една от малкото партии, в която има правила и те се спазват. Да очакваме ли на големия ваш събор на Бузлуджа да чуем, че вече левите сили са се обединили? Полагаме усилия в тази посока. Следващата такава обща инициатива ще бъде след няколко седмици, когато има годишнина от приемането на българската конституция. Както казах, планирали сме редица срещи и съвместни инициативи, на които да опитаме да сближим позиции, пак повтарям, на база на общи политики. Напоследък почти никой не говори за госпожа Корнелия Нинова. Вие сте всеки ден в парламента с нея. Тя как реагира на всичко, което се случи в партията? Госпожа Нинова, разбира се, че е една изключително силна част от нашата парламентарна група. Тя е един изключително силен парламентарист. Част от нашата група, пак повтарям, и не мисля, че има някакъв проблем в отношенията между нея и парламентарната група. Така, по-скоро ми се струва, че се търси някакъв вид сензация. Нали се говореше, че олигарсите са в БСП са причината за всичко това, което се случва?
Може би, за да изчистим до край този въпрос, знаете, че оставката на госпожа Корнелия Нинова беше заради изборите. Не, личен акт, да. И този акт отвори и така редица процедури при нас, които са по нашия устав, пак повтарям, по нашите правила. Виждате, че четиримата заместник-председатели на партията имат общи инициативи и са заедно в целия този процес. Един от тях беше избран за изпълняващ функцията на председател до провеждането на господин Зафиров, цикъл. Да. Да, господин Зафиров. Така че няма нарушаване на правила или на норми в това отношение. Затова не виждам защо трябва да се търсят някакви такива пикантерии, където просто ги няма. Дали времевия хоризонт до следващи избори ще бъде достатъчно дълъг, за да се подготвите вие и да постигнете по-голям резултат, защото сега резултата беше много нисък. То за всички партии беше така? Така е, за всички партии резултата беше незадоволителен и заради рекордно ниската избирателна активност, която показва, че всъщност победител на тези избори няма. И тази ниска избирателна активност е като един червен картон от страна на българския избирател към всички политически партии. Самия факт, че ние влизаме в нашия така отчетно-изборен цикъл, т.е. ще провеждаме нашите събрания. Целият този цикъл ще бъде комбиниран и със срещи с останалите леви формации, който ни дава основание да смятаме, че ако се стигне до предсрочни парламентарни избори, БСП ще бъде в една така по-добра кондиция от останалите партии и се надяваме това да се реализира в по-добър резултат. Сега остава да удържите на думата си, да не подкрепите правителство с първия и втория мандат. Ама защо имате някакви съмнения в това отношение? Мисля, че до сега БСП е показала, особено в такъв тип гласуване, че никога е нямало разминаване и изкривявания, когато става въпрос за решение на колективните органи и то пак повтарям по такива ключови за държавата въпроси. Вие сте от Сливенския край, депутат от Сливен. Сега все още няма комисии. Мисля, че вашата беше приоритетното ви е земеделието, нали? В предходното Народно събрание, да, в предходните две Народни събрания бях член на Комисията по земеделие и външна политика. Не е ли крайно време вече да говорим какво ще се направи в тази област и в другите, защото в последните дни говорим само коя партия, с коя, против коя. Ами, всъщност... А виждате какво става в държавата? Градушки, унищожена реколта, това са милиони левове. Не само. Има нужда от конкретни, от моментни политики, но те няма как да се прилагат, ако няма работещо правителство и работещ парламент. Така, служебното правителство с този министър-председател, искам да акцентирам на това, показа, че не се справя със своите задължения. Предизвикателствата пред Народното събрание и пред изпълнителната власт наистина са изключително големи. А трудна е ситуацията и тук вече отговорността, разбира се, на първата политическа сила, която трябва да покаже друг тип направене на политика, друг тип на отношения. Може би трябва да се намали и личното, и политическото его, за да може да се постигне някакъв резултат, тъй като не ми се мисля, че при ни предсрочни нови парламентарни избори ще получим повече от същото и тогава не знам вече какво ще бъде оправданието на господин Борисов, който сега казва, абе сега няма да направим, а дайте ми следващия път 80 мандата и тогава вече ще направя. Е, той го каза, да, с 80 мандата вече ще това направи си, правителство. Това си от всички страни бягане от отговорност. Това не са лесни решения, но пък именно в такива ситуации се вижда кой е политик истински, държавник и кой просто не може да се справи с една така сериозна ситуация. Аз си мисля и нещо друго. Тези дни се появиха откъслечни информации, че има вероятност групата ви в парламента да се раздели по някакъв начин на две фракции. Става въпрос с Свиленски и така нататък, да. Не знам откъде дойде тази информация. Да, много публикации излязоха по този възможно повод. Възможно е. Те не почиват на някакви реални действия. Знаете, че имаме група от 18 човека в това Народно събрание. Аз не виждам ситуация, при която групата на БСП да се разцепи.
Дано да няма такъв момент, защото той не е полезен за всички нас. Така че, да. Това отношение спор няма. Мисля, че тези дни отново заговорихте за внасяне на законопроект за прекратяване на намерението за продажба на реакторите на АЕЦ Белене на Украйна. Точно така. Днес даже входирахме от нашата парламентарна група. Заговори се преди един-два дни, да. Да, решение за спиране на всички преговори по отношение на продажбата на оборудване от АЕЦ Белен. Знаете, че такова решение беше взето от предишното народно събрание, от сглобката между ГЕРБ, ППДБ и ДПС. Вчера по време на изслушване на министъра на енергетиката стана ясно... Който каза, че няма опасност от изтичане на радиоактивна вода. Да, но от неговите думи стана ясно, че така 6-ти блок в АЕЦ Козлодуй достатъчно често е в ремонтен режим, включително и по отношение на парогенератора. В същото време има становища на експерти, че оборудване от АЕЦ Белене би могло да е съвместимо с АЕЦ Козлодуй. Сдобиването с един нов парогенератор би отнело време от няколко години. Ето за това ние считаме, че ако това оборудване е съвместимо, ще бъде национално престъпление. Говорим ние за парогенератори, да, за точно които така. Да. Да. Ще бъде национално престъпление ние да не използваме оборудването, което всъщност притежаваме, а да го продаваме на трета страна. Затова ние искаме спиране на всякакви преговори до изясняване на обстоятелствата, ако трябва да се вземат мнения от международни експерти. Да, кой ще го установи това нещо? Може би трябва да се поканят и руски специалисти, защото те са руски реактори. Вижте, международни експерти от Международната агенция по ядрена енергетика има достатъчно компетентни хора, които могат да дадат мнение, но ние трябва да знаем каква е фактическата обстановка и какви са обстоятелствата и дали това оборудване наистина може да бъде използвано и ако може да бъде използвано. Подготвяте ли законопроекти, обсъждате ли вече във вашата група какви ще бъдат първите ви законодателни инициативи в новия парламент? Да, защото вие имате и от предишния парламент много внесени законопроекти, да? Точно така. Само една лека скоба отварям. В 49-то народно събрание, въпреки че бяхме само 23 души, успяхме да така представим и защитим 19 от общо 80 законопроекта, което говори достатъчно за добрата ефективност на нашата група. Тук не само обсъждаме, но даже вече сме входирали законопроекти няколко на брой, които са част от нашата предизборна програма. Ние сме изключително последователни в това отношение. Основно законопроекти свързани с социалната сфера, освобождаване на млади хора до 26 години от данъци, така, закона за доброволчеството, този финансово закон, подпомагане извинявайте, господин Дечев, за второ и трето доброволчеството от колко години отлежава? Ами, ние го вкарахме малко преди края на 49-тия парламент, така че... Не, той преди това имаше инициатива, да, в тази това е наш законопроект, който е наново изработен и сега отново го имахте вкарваме. Имахте и друга интересна инициатива, закон за възрастните хора. Не сме стигнали още до него. 5 законопроекта сме вкарали, 9% ДДС върху лекарствата, един учебник по един предмет, малко по малко последователно ще отстояваме и ще изпълним всички наши ангажименти, които сме поели в предизборната си програма. Дано новото БСП наистина да внесе нова свежа струя в парламента. Вижте, то БСП си е партия на 130 години. Не, говоря тя за си така, една и съща. Новите хора, които си идват с идеи, за първи път влизат в парламента. Това имаме преди няколко нови колеги, които идват наистина с различна енергия, с така различна мотивация, с различен заряд за работа. Разчитаме на тях и съм сигурен, че нашата активност ще покаже, че ние можем да правим политики най-вече по отношение на социалната защита. Аз си мисля за нещо друго, че това, което ни интересуваше, дали ще има разцепление в БСП, вие го отрекохте. Аз съм категоричен в това свое мнение. Няма основание за такива хипотези. Да видим какво ще стане и на конгреса, кои ще бъдат номинираните. Тя, госпожа Нинова, също има право да се яви.
Има така мнение по този въпрос. Ще има становище на контролната комисия. Аз не съм член на контролната комисия, не съм компетентен, така че нека те да се произнесат. Ще стане ясно, кои имат възможност да бъдат кандидати. Не ви ли да представят своите програми. Да, не ви ли се струва, че е крайно време да се седне на сериозни разговори в 50-то Народно събрание, за да се извършат и някои проблеми в промени в избирателния закон. Виждате на какво става. Даже Бойко Борисов заговори за гръцки вариант. Ами, едни такива набързо наложени промени бяха направени в 48-то Народно събрание. Отварянето на изборния кодекс изисква много сериозна предварителна подготовка и много сериозни предварителни становища. Разбира се, има значение и коя част точно от изборния кодекс ще бъде засегната. Наистина се появиха твърдения, че има нужда от ремонт, грубо казано, точно за да може да се даде предимство на партията победител, което до голяма степен и така говори за едно признаване, че господин Борисов не може да се справи с тази сложна задача да се състави правителство. Може би една от първите промени, която трябва да се извърши, е да се актуализират избирателните списъци. Това е тема, която почти е поставена, но не се стига до някакво наистина окончателно решение на този проблем, който си е наистина проблем. Но пак казвам, това е наистина една тема достатъчно сериозна и иска наистина много сериозен дебат, за да не се получават такива неща, каквито се случиха с прибързаните промени в Конституцията. Нали, сме ви изпратили в парламента. Ако имаме време, ще работим по тая тема. Нали? Аз не се ангажирам с прогноза. Тук ме карате да мисля, че може би вие смятате, че може би ще има избори в скоро време. Не след месец-два, но... Ами, вижте, такива са заявките на хората, в чието ръце е ключът към съставяне на правителство. Защо те не полагат достатъчно усилия, аз не мога да кажа. Даже нали, бих използвал този израз, че на българския гласоподавател буквално му излиза много скъпо да гласува за ГЕРБ, тъй като едни нови избори биха стрували отново десетки милиони левове, които биха могли да се дадат за редица други полезни дейности. Не знам. Ами, за да се повиши избирателната активност, вие с работата си в парламента трябва да покажете, че мислите за хората. И това е така. Много ви благодаря за гостуването. Ще ви очаквам в най-скоро време отново в студиото. И сега е рекламния блок.